Играй наляво и надясно, играй, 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 играй. Гранушки, в Даскало се научих как да чета мислите на хората. Я да те видим тебе. Оф, тая пак ме занимава с някакви глупости и ми хабил ценното време да си ям Хиксел Дюнера и да си гледам турските сапунки. Чакай малко, тя какво каза? Че може да чете мислите ми? Излязох малко на чист въздух, защото вътре не се дишаше от миризмата на баба. И изведнъж замириса много зле. Ето и защо. Магия, гледайте сега. Има гранушка, няма гранушка. Има гранушка, няма гранушка. Муха-ха-ха-ха. Ели, защо го направи? Повече няма да гледам сериали с теб. A few moments later. Айде бе, бабо, идвай по-бързо да гледаме Пепа Пик.